Подответе се за едно брутално дерби. Уля-ля! Пичуем! Тука знаете ли ако падна колко време ще чакам? Тука ще има да чакам... Той пич направо се изхвърли като бастун. Ле-ле! Абе, моят бор, кой бе? Мале, твърде много хора сме. 145 чира, мерси за чирите, бро! Аз съм от розовия. Окей, чай да не се бутаме взаимно. Монстъра замина, монстъра замина, уля-ля-ля. Умрете. Лере, нашия! Ох, ох! Не, дойде ми! Дойде ми! О, свърши ми, добре. Абе, брат, ти си от моят отбор, бе! Ох, пак ми дойде, дем. Ох, еба си праскачката съм. Чайца, аз от кой съм, бе? Ай, заминах! Добре. Тука нямаше как. Аутфария. Уу, я, дойде ти свърши ти последно. Не знам, аз. Идва, свършва. Абе, тук има самолет. Уу, я! Лъв за теб и за победа, защо така хвърчи кръв? Ами брат, не си учил биология явно. След да се бием! След да се бием, ако си яка батка! Защото сега ще шибна с моята яка палка. Ах, това е нож. Айде, айде. Само веднъж ръгам, не повтарям. Уе, мъж лъв, мъж лъв и за теб, бро! О, ето го! Цок, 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 бибок, кела тук. Ох, фак. Не, ударих му в колата! Чай, сега това го знаех, ама го забравих, фак. Какво става, бе, Шадоле? Апа, брат, ами, всичко става, все още. Самат, всичко става. Къде е лянката, къде си иска? Така. Айде, вървете, фана! Изстрелвайте се! Кой е това, еди, шибача ли е? Той ли е? Май ми се струва, че е той. Да, той е. Ох, мистер монстър е тук. Виж, че изтръча ме бутат. Ох, ох. Не. Зелените са ме фокусирали. Колко победи имаш, ами брат, не знам. Доста са, не са никак малко победите. Мерси за невероятния чир, лов за те, бро. Ох, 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 ох. Не. Не! Окей, жив съм. Ох, изнасят ме сирите, фак! Фак дем! Фак дем, оу! Пичува, няма да езде някой да ми помо... А, това ми хареса! Запарих го! Запарих го! Това ще експлодира са! Да, yes, yes! Уу, yeah! Приш чир... Как му беше името? О, брат, няма никаква идея! Мерси за невероятния чир лов за теб! О, изнасят ме! Изнасят ме! Защо всички фокусират мен? Поне повечето така като гледам. Чай са, тия пичове се гонят и то стабилно се гонят. Господин Монка. Оле-ле-ле, колата ми вече прилича на яйце. Просто цялата се пребава. Ето ти малко за мляко. Мерси, бро, лов за теб. Оф, дали нашия тим ще спечели? Само двама сме живи, аз и Лудия. От всеки тим са останали по-малко хора.
Господин монстър жив ли? Това ме интересува. Защото след той се прави на големия играч. Не мога да го видя. А, мъртъв е. Браво бе, монстър е винаги първи умираш. 640, мерси да че е направо лъв за теб. В момента обаче играя. Точно сега и ми е напрегнато и не мога да покажа сърце. Чай са. Създърма ял ли си? Ами не съм ял, мерси да чия, бро, лъв за теб! Но лъв за теб, шала, да не убиеш, ами мерси да лута, бро, лъв за теб! Аз както гледам, няма да успя да спечеля. Последният оцелял съм от моя отбор. The last one, the chosen one. Да има шанс да съм избран. О, фак. О, фак. Хи-хи-хи-хи. Ох, ударих се в нещо невидимо. Опитах се да го взрива, той обаче нещо не ми се получи. А! А, това! О, мага! О, мага! Не видях, че няма път!